Напрежението в пленарната зала възникна още при старта на разглеждането на проекта на изборния кодекс. Преди да поискате, спрете за малко, господин Чок, преди да поискате процедура, обявих, че ще се чете правилника. Аз казвам кога, не се дава веднага, поискахте я после. Причината – неразбирателство между председателстващият парламента Йордан Цонев и депутатите от Продължаваме промяната, дали те трябва да получат думата за изказване от трибуната. Господин Ананиев, отстранявам ви за едно заседание. Моля, квесторите, въведете ред в залата. Друга парламентарна група тук, които продължават промяната от лошо към по-лошо, се опитват да саботират работата на Народното събрание. Господин председател, моля ви да отстраните господин Карадайъ от заседанието. Да мерите с еднакъв аршин и наистина вече да овладеете залата, като или вземете решението да изгоните абсолютно всички нас, които бяхме тук отпред, както направихте с господин Ананиев, включително и господин Карадайъ, тъй като и той беше тук, или господин председател да преразгледате решението си. В дух на добрия тон и за да продължим разглеждането, отменям решението си за наказанието на господин Ананиев. Връщането на Настимир Ананиев като участник в днешното заседание обаче не прекрати спора. Самата отмяна на наказанието, което вие направихте, е в нарушение на член 160 алинея 3 от правилника за организацията и дейността на Народното събрание. А председателят на парламентарната група на Продължаваме промяната Андрей Гюров призова отново народните представители да оттеглят промените в изборния кодекс и да приемат предложението на промяната за създаване на специална комисия по спорния въпрос. Отново представи предложенията на партията на Кирил Петков за правителство на малцинството с Демократична България и с ясни приоритети, първият от които е отпадането на хартиената бюлетина. Близо два месеца след изборите, единственото нещо, което първата политическа сила направи, е да избере председател на 48-то Народно събрание с подкрепата на Движението за права и свободи и Българската социалистическа партия и да вкара безобразието, което се обсъжда днес в залата. А вашата работа каква е? Да нападате гражданите и да не скъска платят нещастни. А безредици заради връщането на хартиената бюлетина имаше и в кулоарите на Народното събрание, където плакат в знак на протест разпъна Георги Георгиев от организацията Боец. Бяхме застанали с колегата с плакат, който стои и отвън, не пипайте кодекса. И нашата цел беше да изразим както отвън нашата гражданска позиция, така и вътре сградата на парламента, срещу опитите да бъдат върнати хартиените бюлетини, да бъдем върнати в тези мракобесни времена на изборни измами и фалшификации. Вие провокирате в момента. В момента това са провокации.